Големият дъждовен червей. Искам да ви разкажа историята на един дъждовен червей, който на всяка цена искаше да спечели конкурса за красота. Затова той ядеше от сутрин до вечер. Освен това правеше упражнения, като се разтягаше и свиваше, разтягаше и свиваше, разтягаше и свиваше от сутрин до вечер. Един вид гимнастика. Напред-назад, с часове. Така той стана 52 см дълъг, при тежина 63 грама, което за един дъждовен червей е огромно световно постижение. Червеят се яви на конкурса, напълно уверен, че ще го спечели. Можете да се представите голямото му разочарование, защото той остана втори. Конкурсът бе спечелен от един млад дъждовен червей, културист, с дължина 55 см и тежина 70 грама. Представете си! Пълен с завист, извивайки се наляво и надесно, червеят гледаше как победителят се провря през пръстенообразната корона, как я намести в средата на тялото си и как се повдигна да я покаже тържествено на всички страни. Всички червеи наоколо ръкопляскаха, а нашият се разтрепера и пребледня. Ако победителят умре, короната ще бъде моя, мислеше си той, защото тогава аз ще бъда най-големия дъждовен червей в света. После аз като се погледна, съм по-красив от него. Той започна да мисли какво да направи. Всъщност трябваше само да намери една врана, която да изяде победителя и да изплюе короната. Всяка врана, гарга или сврака, всяка горска птица ще има желание да изяде, разбира се, най-големия червей в света. По време на церемонията той се покланяше на всички страни, но черните мисли го глождеха и той изкова един коварен план. По традиция, червият победител на конкурса след победата тръгваше да се показва рано всяка сутрин на червеите по света от поляна на поляна. Победителят вървеше пръв, а след него лазеха класиралите се на второ и трето място. Триумфалната обиколка продължаваше месеци. Само няколко дни след започване на обиколката, завистливият червей започна тайно да се събужда по-рано от другите и да подава предпазливо главата си от дупката, в която спеше. Той търсеше да види някоя птица, с която да направи тъмната си страшна сделка. На 8-ми ден успя. Той видя една гарга, която бе кацнала наблизо върху един камък. „Ало, госпожа Гарга, госпожа Гарга!“ Кой ме вика?“ Аз съм един голям дъждовен червей, втория по големина в света. „О, къде си?“ Гаргата почувства, че човката й се напълня с слюнки. „Къде си, скъпи? Покажи се, че не те виждам.“ Ще се покажа, ако се разбереме преди това за една сделка.“ „За една сделка? Каква сделка?“ „Искаш ли да изядеш най-големия дъждовен червей в света, победителя на тази годишния конкурс за красота?“ „С удоволствие, ще го изям.“ „Аз ще ти покажа дупката му, но при едно условие. Първо ще изплюеш короната му пред моята дупка.
И второ ще се закълнеш, че никога няма да направиш нищо лошо на втория червей по големина. Разбрали ме? Да, разбрахте. И заклеваш ли се? Да, заклевам се, честначовка. Аз ще изям най-големия дъждовен червей в света и няма въобще да пипна втория по големина. Честначовка, заклевам се. Забрави за короната. Короната ще изплюя пред твоята дупка. Само че къде е тя? Ето я. Завистливият червей подаде главата си. А дупката, госпожа Гарга, в която е скрит най-големия дъждовен червей в света, е малко преди моята дупка. Така погледни 10 сантиметра напреде. О, благодаря ти, мой благодетелю, изгряка Гаргата, започна да рови на посоченото място и тя погълна червият победител преди той, още сънлив, да разбере какво става. Едновременно удържа думата си и сплю пръстенообразната корона пред дупката на завистливеца. Ето, благодетелю, обещаната корона. Най-после вторият по големина червей е надяна на главата си и започна да се провира през нея. Той беше на върха на щастието си. Сега аз съм най-големият дъждовен червей в света. Сега съм най-големият, извика той и в същия момент се намери в човката на Гаргата. Уплашен до смърт, той извика със всичка сила: Гарго, чакай, какво правиш? Пусни ме, забрави ли клетвата си? Гаргата го пусна на земята, натисна го с единия си крак, за да не бяга, и каза: аз, приятелю, се заклех да не пипна втория по големина червей в света. Честна човка, така беше. Но ти имаш сега короната, което показва, че в момента ти си първия по големина червей в света. Нещо, което ми дава пълното основание да те изям. И тя го взе в човката си и, представете си, без никакво угризение на съвестта го изяде.